Миролюба Бенатова представя «Да разбиеш света с стена». Една история за възможната българска мечта. Може ли да има българска мечта? И мечтата да не е на Вуте да му е зле или никой да не изпълзи от адовия казан? Възможно ли е мечтата да не е заключена в България, а да е разбираема за целия свят? Може ли да е свързана с бизнес? А думата бизнес да не прикрива престъпления, далавера и контрабанда? Да е просто бизнес с уникална идея, реализирана така, че мечтата да те превърне в номер едно в света? Може. Ивайло Пенчев е едно от лицата на обикновения успех. Неговата фирма за изкуствени стени за катерене няма конкуренция в целия свят. Още малко ще се надуя. Вярно сме световен лидер, като на най-големите пазари, на които работим, това са Щатите, Канада, Западна Европа, Германия, там Швейцария, Австрия, т.н. сме не просто лидер, ами имаме повече от 50% пазарен дял, а останалите 50 ги даваме на останалата част от човечеството. На най-големите пазари, като например Америка, въпреки че имаме най-голям пазарен дял, ние продаваме и най-скъпо. Това е тежка фукня, но е самата истина. Днес ще ви разкажа за пътя до там и за баналната рецепта да превърнеш хобито си в бизнес. С партньора на съдружника, ние от ученици заедно се катерехме. И го стартирахме като хоби, не като бизнес. Е така, от любов към продукта. Едва преди 10-12 години си дадох сметка, че ато тук може и пари да се изкарат, бе. Кажете, че имате около 5 милиона печалба на година само от този бизнес, нали така? А тази година ще е към... тази година ще е 20 милиона, май. Печалбата? Да. Е, 20 милиона печалба, деца вика, добре е. Добре, добре. Беше план да е 20, може да е малко по-малко, а пак там така. Имате ли охрана? От кого да ме пази? А страх ли ви е било да не ви отвлекат децата, примерно? Не. За откуп ли? Да. Имаше една такава мода и богатите се бяха притеснили. Да, аз не съм някакъв богаташ, между другото, особено. Въобще не съм най-богатите българи. Как се живее, като знаеш, че имаш 20 милиона печалба? Леко. По-леко, отколкото ако знаеш, че имаш 100 лева печалба. Не съм имал стремеж към пари. Никога не съм си смятал парите. На края на годината ми ги казваш, че чудовите леко сме спечели. Нито пък мето съдружника ми някога много е смятал парите. Те са мерило на това колко добре си играеш играта и до толкова са полезни. Ама да ги броим нещо, да ги кътаме, да им се радваме, да им викаме парички, няма да ги се работи. Въобще не съм ли над нещата. Не си правите сметка. Правим се сметката, бе. Ама правим се, то по друг начин си правим сметката. Като подхващаш едно нещо и огледаш за sustainability, за устойчивост. Тоест, ще може ли да генерира печалба? В момента, в който видиш, че може да генерира печалба, че ще е над нулата, и като видиш, че даже има и потенциал, толкова сте сметката. Има едни хора, дето са пак бизнесмени, правячи на пари. Без да са правячи на неща. Мечтата, че можеш да правиш пари без да правиш неща, е пагубна. Как така убедихте вие, примерно германците, че трябва да си купат вашите стени? В Хичини е лесно. Най-ни бяха трудни французите, немците, швейцарците, американците също. Но, всъщност никой не са ни били лесни. Това да убедиш немеца, че правиш по-добър продукт от него и да ти плати по-скъпо, отколкото на местна компания. Трябва да ви забележат, трябва да ви обърнат внимание, трябва въобще да ви отразят, че съществувате. Да, така, как така става? Ами натискахме се, като тръгнахме на панаири, ходехме на състезанията, тия международните по катерене, там правяхме едни малки щанчета и ги показвахме. По много банален начин тръгнахме, но с много вяра в бъдното. От самото начало си знаехме, че ще свършим работа по-добре от останалите хора, защото им познавахме продуктите. И е само въпрос на време, другите да го забележат и да ги убедим. То като си вярваш, някога да спре. Колко време ви отне? Да, 10 години. На 6-та, 7-та почна да ни улеква, на 10-та вече, може би, ми стана много леко, но вече ми вярват. Знаят, че няма по-добро. Ето, категорично няма по-добро. А в Щатите ни 5 години там ходихме по панаири и си скъсвахме газа от напън. Нищо, те, американците по принцип не са отворени за международен бизнес. Както и колите им са много различни от европейските, и къщите им са много различни, и манджата, така и катерачните им стени са супер различни. И ние трябваше да убедим американците, че техният продукт е булшит.
се вика, а пък ние идваме тук с един продукт истински. 5 години го обяснявате, те са любезни, викат да, да, кул, нищо не си купувате. Нали, awesome, pretty awesome, very cool, но нищо. Първият човек, който ни повярва, беше един в Юта. Те искаха да направят 3D кърс. Едни такива заоблени работи. И никой в Америка не иска да им ги направи. Срещнаха с нас, давам си сметка, че никой не го е правил никога на света, ама ми хрумна как може да стане. Викам, правим го, нямаш грижа. И той ни даде проекта. Този беше първият ни проект в Америка. Той стана един от най-култовете катерачни центрове в Америка и в света. После проектите тръгнаха един след друг, така че тази година вече, ние още от миналата година имаме на първо място, но тази година ще имаме в Щатите. В Щатите, да, с 60% пазарен дял. А в другите части на света как сте като процент? Не сме добре. Ако не сме първи, сме втори. Франция не сме първи, но това Франция най-много са държавните поръчки. Частните поръчки във Франция сме 90% са наши, и на обществените поръчки сме слаба ракия, защото там много далавера, много... На Франция далавера? Колкото си поиска. Обществените поръчки навсякъде са далавера, бе, навсякъде. В Европейския съюз особено, какво могат да бъдат те? Обществените поръчки винаги се пишат от чиновници за приятели. А пък Франция, пък които са шовинисти французите, то не е знам. Ама искали ли са ви рушвет или са ви намеквали? Не, не са ни искали рушвет, не, те просто не ги дават. Във Франция не се случват най-нелепите случки. Например? Как са печели обществена поръчка? Ние имаме най-добрата цена. Обаче за дизайн и за техническо предложение, за качество на продукта получаваме най-малко точки. Във Франция, дори да сме с най-ниската цена, и там конкурентите ни са едни такива ретроградни фирмички, дето нали, нито продукти имат нито нищо, нали, смешни фирми, те печелят с по-качествен и по-иновативен продукт. Смешки, ама ако сега се занимаваме с на французите глупости? То не само в България, не, обществените поръчки, източник на корупция. Аз трябва да разкажа една историка, много такава, дето любопитна в ИМСТ. Излезе търг за най-голямата външна катерачна стена. Надва се и само беше 15 метра, бе, много чутовно съоръжение. И излиза търга и ние го печелим. Местна фирма Тиролска го обжалва търга. Правят го втори път, пак го печелим. Обжалват го трети път. Пускат до търга трети път, пак го печелим. Проектът забави с една година, обаче какво се случи след три печеления на търга? Нас късаха от всички възможни проверки. Как си извадихме разрешително, направо не знам. Дещо имаше институция австрийска, такава, която да може да напрецака, беше на обекта ни. Хич не е било лесно да пробием по такива места. Особено там, където трябва да работиш с местна държава, с чиновници. То навсякъде. Да, чиновници навсякъде са на един долу дринки. Никога не сме крили, между другото, че сме българи. По едно време си мислехме, като не беше свивило гърлото, да регистрираме една компания в Швейцария или в Германия и да казваме, че тя купила българската компания и вече това е на швейцарска компания. Ми казваме, тя лъжата краката за къси. Тоест, имали сте проблем с това да пробиете, защото сте българи? Как бе, голям проблем. Не, че на България, с усещането на света за българите. Ние, когато пробивахме в Германия и в Австрия, хората, които бяха там от българска страна, бяха разбойници и проститутки. Като видят българин, си мислят, че той първо мирише на лошо, телесно, после най-вероятно, че открадне нещо, те не искаха да пускат нашите монтажници по квартирите. Като чуят, че са българи, казват, не, друга квартира се търсете. Голям напън е било, бе. А лесно ли намирате отговорни хора? Не, много трудно ги намираме. И ги налага се много да я превъзпитаваме, с лошо разбира се, защото с добро не може. Във вашия случай какво включва лошо? Караници, искренност, такава груба искренност. Казваме на човека, че тъй както е тръгнал, до никъде няма да стигне, като не свършат нещата както трябва да ги обяваме. Факт, ние сме най-добрите в този занаят на целия свят. И българи работят при нас. Превъзпитани българи. Да, превъзпитаваме ги с годините. Такива отговорни, превъзпитани българи. Хора не мрънкачи. Някой като мрънка, нали го изстрелваме много надалеч, че други фирми да ходи да работят. Назначен милионер ли сте? Не съм назначен милионер, ние сме петима съдружници там. Тръгнахме с капитал по стотина долара на човек. Аз учех физика в университета, няма пари от никъде и се хванахме с тия приятелите, дето направихме екстра пак да продаваме турбички. Ходихме да ги купуваме от индиенци. Ма как ви хрумна това с турбичките? То не беше първото нещо да пробваме. Ние тръгнахме с идеята да правим бизнес, с идеята да изкараме някой лев, да си платим образованието. А такси карахме цяла година, втори курс, такси и продавахме турбички. И с тия турбички всъщност каква беше далаверата? Не бих казал, че имало някаква голяма далавера, но купувахме ги на едро, продавахме ги на дребно по пазарите. Обаче ние бяхме будни такива енергични, по-енергични и по-будни от останалите. И бизнеса ни
постепенно нарасна. И две години след това си купихме първата машина за рязане на турбички. В гаража на единия от нас я сложихме и почнахме там да цъкаме. Купувахме си ръкава да от Асенова крепост. Да, и тя машината си ги режеше пликчета. Продавахме ги. И си сме живели стиснато, между другото, през цялото време. А скарахте ли се? Не, не сме скарали. До днешен сме се съдружили. Петимата. Петимата, да. В България има два вида бизнес. Един такъв, от оня, дето е тръгнал с някакви тарикатски приватизации или се основава на европейски пари. Ей, това с европейските проекти пък каква мъка е. Колко прецаква цялата ситуация. Те са една язва, те са европейски фондове. Измислят ги едни чиновници, вземат парите от хора като нас, предприемачите, дето ги изкарваме и вие, дето си плащате, дето работите си плащате данъците. Вземат ги тези пари на чиновници, чешат са по кухите глави и казват, ще измислим сега една програма е такава, тук 100 души ще работят администрация по тази програма и ще ги раздаваме на едни хора, дето са по нашите критерии избрани. Да, ма ние сега живеем в света на мантрата, че без Европейския съюз, без тия пари сме загинали. Да бе, просеците цял живот живеят с идеята, че ако няма кой да им дава, те ще загинат. И то е точно така. Да, превърнало се нашето общество в общество на просеци. Не го уважавам въобще това нещо. Трябва да се превърнем в общество не на просеци, а на създатели. На трудолюбиви хора, които изкарват пари и въобще никакви европейски фондове не ни трябва. Еволюцията, тарикатите ги отмива постепенно. Вие помните ли първата кола, която си купихте? Помня, как да не помня, това е една жигула, бяла. Беше тогава, на 20 години мисля, китнахме си я ние, боядисахме и направихме такси. А сега карате кола за колко пари? Аз сега имам много коли. Всъщност никога не съм се интересувал от коли, какво ми става напоследък. По-скоро си купувах такива практични коли. Ван. Сега взех да си купувам играчки. Газарски коли. Газарски коли, да. Тоест вече почва да ви личи, че сте богат. Не бе, не го правя, за да ми личи, че съм богат. Ами, има една кола, Авентадор. Тя прекрасна, бе, много красива. Аз не че съм естет. Може да съм физик. За половин милион. Естет за половин милион евро, нали така? Не, половин милион евро. Основната е цена е 400 и нещо хиляди евро. Аз я купих, пуснах я в Auction Ice на търг. Участваха хора от цяла Европа, дилъри, и цената ми падна с 40 няколко хиляди евро. Не, вие направо ефтина сте взели. Има, няма... Ама, вие виждали сте тази кола? Не. Това е произведение на изкуството. Това е кола, дето мога да се държа в хола, е така и да си ми стои до мен. Да си живеете в нея. Не, вътре тя не са живее, но тя е изключително красива кола. Даже не толкова за... Тя и за каране е много прекрасна, но тя е много красива, бе. И тя е с нашия стил. Вие явно вече към космоса отивате, лека по лека. Не, аз не съм се отказал. Даже и сега с Явор, с големия ми син, преди две седмици бяхме седнали на една вечеря. И той за пореден път ме запали и каза, баща ми, що пък да не станеш космонавт, какво пък толкова, що пък да не станеш? И сега съм, решил, е силно казано, но ще стана космонавт. Да се върна към детската мечта, супер готов. Аз стана сега и космонавт, то вече всичко съм. Мога да си убирам. Кажете ми как от мечтата да станете космонавт станахте най-големия в изкуствените стени за катерене? Ето, това е снишаване. Просто това е една история на упадък. Аз първо исках да съм космонавт, после обаче си давах сметка, че няма да мога да стане космонавт, защото двама български вече, един имаше по това време български, давах се сметка, нямам шанс, аз викам, че стана летец. Се записах в математическата гимназия тогава в Търно. Не от любов към науката, от любов към полета. Обаче там открих физиката и казах, няма да ставам летец, ще стана най-великият физик на целия свят или един от най-великите. Отидох да уча физика в Софийския университет. Дойде казармата, дойдоха промените в университета, беден кът въшка, всичките, никой от съдружниците ми, от приятелите ми няма богато потекло, нямаме богати родители, не сме били нетни получатели на родителска помощ, преобладаваха два начина за забогатяване.
някакви такива тарикатски приватизации и другото беше рекет. Крадеше се, ние не сме участвали нито в приватизации, нито в никакви такива кардинални далавери. Да и в не кардинални, в никакви не сме участвали. И решихте да станете просто богат? Даже не реших да стана богат. Това, идеята, че аз ще стана богат, ми се появи късно. И то много късно, след 10 години, да кажа. И до ден днешен не ме мотивира богатството. Стана ми интересно. Бизнесът ми стана, постепенно усетих как ми става интересен. Защото точно той ти дава усещане за импакт, че правиш разни неща, ти се случва, влияние, променяш света, да. То е приятно, да. Жаждата за власт, дето му казва. Много малко хора си признават, че харесват властта. Защото са лъжци. Който не се признае, не е глупак и не е лъжец. Кой не харесва? Не властта над хората, властта над света. Усещането, че можеш да променеш нещата. Според вас по-лесно ли е да забогатееш, ако си бил беден? Според мен помага, да. Източното общество е различно и то затова избухва в момента. Там няма социална система, ако има тя рудиментарна. И хората знаят, че ако искат да ядат, трябва да работят. Което не работи, не яде. Като имаш недостиг някакъв и ако имаш сили, го свръхкомпенсираш обикновено. Тоест комплексът те движи? Да, да, аз съм си комплексар. Вече не съм, но... Или ако съм, много малко е останал, но съм си бил комплексиран човек. Не съм имал достатъчно високо самочувствие. Не съм мислил, че заслужавам да бъда харесван. И за да хареса света, за да ме оценят хората, да видят, че е струва този човек 5 лева, съм си скъсвал газа, за да го доказвам. Но това е драйва на повечето хора, които занимават с бизнес. Ниско самочувствие и висока тревожност. Колко тъжно звучи. And more, much more than this. I did it my way. Аз мога да не пипна нищо от сега нататък, докато съм жив и няма да ми се промени качеството на живота. Нали мога да разпродам и да вече никога да не пипна никаква работа. А вие вашите деца как успявате да ги опазите от това да не им дадете всичко? Между другото, не ги ограничавам, давам им всичко. Грам не ги е развалил. Амбициозни са, имат интереси, ама аз съм им рол модел все пак. Децата така се възпитават, те си избират кого да следват. Болшинството хора като че ли вярват, че щом си забогател, значи си измамил някого. Националните герои са тарикати и леки жени от женски пол. Момченцата искат да станат разбойници, мутри и тарикати, а момичетата искат да станат хубави жени, които ще спечелват мъжете само с сексуална привлекателност. Докато обществото, това са му рол моделите, то нищо хубаво не го чака. В същото време предприемачите, усещам, че предприемачите почват да се превръщат в рол модел. Аз може би покрай мене, това може да съм се объркал. Ама по-скоро не съм се объркал. Липсва ли ми нещо от времето, когато сте започвали? Липсва ми, да, времето с децата ми липсва. Ако нещо ми тежи, това е, че като бях млад, децата ми като бяха мънички, аз бях зает да ставам бизнесмен. Ема това е неизбежно. И неизбежно ми липсва. Вярвал ли сте, че ще сте номер едно в света? Не съм мислил по въпроса, да се призная. Тоест, да не си спомням дали съм мислил. Аз съм си знаел, че ще направим най-добрия продукт и съм си го знаел. Но дали света ще го осъзнае това нещо, по-скоро май съм се съмнявал. Не съм вярвал, но... Но в някакъв момент си знал сметка, че да, така е. Тоест тогава сте се разделил с комплексите, което сте... Ми, сигурно да. Най-вероятно да. Най-вероятно да. Е, сега вече трупате коли, не комплекс. То не е ясно. Щом трупаш коли, може да не си за разделен с комплексите. Може да е остатъчно. Може да, може да съм си пълен комплекса. Показвам тая кола, само за да видят момченцата, че ако са трудолюбиви, работят и учат много, не трябва да са тарикати и разбойници, за да имат хубави коли. Може и с катере не става. С труд става, с труд. Oh, no. Not me, I did it my